в момента. Защо е глобен господина? Нека да свършим с него. Аха. Значи вас глобяват в момента, така ли? Да, защото съм единствената кола с тъха регистрация, всички други са варненски, единствено на нея е само поставена на нея има скоба, да. Само на нея има скоба. Първите да освободихме. По каква причина са освободени? Не съм видял 2 часа другите? да се освобождали, аз казвам, че... Ага, глоба. В информационните сайтове не беше ли разпространено, че ще бъде свободна тая зона до някаква дата? Да. До коя дата? Това не е синя зона. Какво е това? Това какво е тук? Това е събиране на средства допълнително от хората на Варна, за да може община Варна да си покрие глупостите. Да. Това е. Защото виж го, един апарат са го сложили, без да има указание къде е този апарат. Виж значи горе на колко метра и виж долу на колко метра. Ето ти нещо да. Да, благодаря. 47. Да, благодаря. Каква глоба платите ви в момента? 23 лева. 23 лева. За спонсорство на община Варна. А колко време е престоял тук автомобил? 3 часа. За 3 часа 20 и колко? 3 лева, да. Да. Ами да каже господина всякакъв този паркинг тук е много интересния. Аз не мога да чета примерно, кажете ми ви. Да, журналист съм, ще ви дам карта.